Тялото, основните елементи на тялото са ключ за превключване на адаптерите и съответно потенциометри, дали ще е за усилване на звука или за тон, нали, тембър, примерно да звучи по-басово, по-солово. Знаете, някои свират много сола или повече ритъм китара, това също се определя, звучението се определя от потенциометрите. Тялото също е запазена марка на различните производители. В случая това е на Gibson, сега ще ви покажа също едно друго. Мисля, че всички сте я виждали. Значи това е запазена марка на тяло, както ви казах, и глава на китарата на производител Fender. То пак е американски производител от щатите. Тук интересното е, че при Gibson много рядко се слага тремоло, което тремоло е ето тази ръчка, която отдолу пише като вибратор. Това тремоло, ако сте виждали, много китаристи го използват. Тя е една ръчка, която се натиска, като свират. Всъщност това тремоло какво прави? Значи, там, където са закачени струните в началото, те са закачени на нещо като панта. И в момента, в който се натисне тремолото, тази панта леко се огъва нагоре и по този начин дължината на струните намалява. И ако се сещате като едно въже, нали, когато го изпънете и то издава звука, го скъсите, става по-нисък звука. По същия начин работи и това тремоло. И оттам нататък вече изход към в който се включва кабел и след това нататък следват ефекти, които използва музиканта и оттам нататък този сигнал се усилва в усилвател. Общо взето това е по въпроса. Ако имате някакви въпроси, питайте, защото аз май казах. Какво е пикапс и пикгард? Да. Значи пикгард, това е една пластмаса, която се слага на китарата, за да предпазва тялото от драскане. Защото при свирането много се драска самото тяло. И тя е закрепена на различни на винчета и просто в един момент, когато видим, че много се изтърква, развиваме винчетата, сменяме. Има много различни модели, се комбинират цвета между боята на дървеното тяло на китарата и пластмасата, която е пикгард. В смисъл различни комбинации. За какво? За пикъпс? Това са адаптерите, които чрез електромагнитна индукция превръщат трептенето на струната в електрически сигнал. В случая те са три, защото в зависимост от разположението звука, който се чува, е различен и се управляват от едно ключе, което е до потенциометри. Защо има точки? Точки има просто за да се ориентират начинаещите. Ако сте забелязали китаристи като примерно Пако де Лусия, при него няма точки. Просто защото той е... Изтъркал ги от свиране? Не, просто... Не му трябва. Професионалистите не се нуждаят от точки. Той защото свири в ламанката. Тук по-интересно е, че там, където има две точки, там всъщност е средата на струната. Да. Това е точно средата на цялата струна. Но те са различно дълги струните, а двете точки са нормални. Не, абсолютно еднакво дълги са струните. Те носят своето начало от бялата черта, първата, която е на глифа, и казва се магарен цвет това.
Край. Други въпроси да имате? Добре. Кога ще ни Това беше посвириш? от мен. Следващия въпрос.